Adventure Begins представя Мегалитът. Мегалитът, вратата на богинята, се намира над село Бузовград. Ние решихме да отидем до него в деня на лятното слънцестоене, когато има поверие, че при залез слънчев лъч преминава точно през отвора и се отваря врата към отвъдното. Мегалитните структури са изградени от огромни камъни, които са закрепени един към друг, без да се използва някакво спойващо вещество. Появата им датира от края на неолита и се счита, че притежават магична и изцелителна сила. От мегалита се разкрива невероятна гледка към потопената във водите на язовир Копринка, древна столица на одрисите, Севтополис. Дали е естествено образование или има човешка намеса, оставям на вас да прецените. Но по време на лятното слънцестоене, слънцето попада в прозореца точно по залез. Предполага се, че за траките мегалитът е бил своеобразна порта между световете, света на живите и света на мъртвите. Още повече, че според легендите траките се радвали, когато някой умира, защото за тях тогава започвал истинския живот в отвъдното, а пребиваването на земята било наказание. Друга версия гласи, че мегалитът всъщност е бил древна обсерватория за наблюдение на звездите. А може би има извънземен произход. Кой знае?